pasuje. Červil. Sam Antone. Vrnice. Červil. Dobré. Jež kapší. Dolga, dolga. Prvá linie trafíš, nebo? Kde chodíš to pred nogu pristrašit? Pas. Hej, opred gledej. Hajde, hajde, sam. Sam, bej, mile. Nisam farlej, Nikolaj, zad garbat je, Idris, gledaj čovjeka. Gledaj, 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 gledaj. Dobre, njavno rastani, hop. Ivane, atka, Tunđaj, jedinja gleda, jedinja druge, hajde, Tunđaj. Tunđaj samo tuče. Dobre, Gošu, je tako stava, hopa. Prijeve. Hop, hop. Ovo je mine, tri na stopka, ve. Sam. Juvaka, zapraješ da se što ćeš. Antone, Antone, ti си тие петички, бе! Та не е в махалата! Мамата са напред, включи се и ти, много бърка, много ги бърка там. Антоне, ние сме жълти, бе! Добре! Гоше, напред! Ай ти седи тук, сам да офани човека, ако ви каже, при теб е човека, ах Николай, може да те Георги, напред, напред, Георги! Вау, сам да! Абе, само камо, хора, ари бе, един ти се включи напред, бе! Няма нищо, няма нищо, ари и ти си, извини му се, нищо. Всички гледат и виждат, спокойно. Маричката или? Различно. Има и фото, Ненчо, внимай, Ненчо! Браво е, браво е, Георги! Девети номер, опа! Червено, внимай! Не покривай, не покривай за Сара! Сам сега, сам! Избутай напред! Избутай напред! Положение там, гол иска ми да вкараме, как ще вкараме голове. Пет човек си му отзад е. Чивай да скачаш там, айде. Дали искаш отпред, ари чуй да скачаш сега. Айде бе, ей, Сандо! Кво ми дигаш ръцете? Топката ти е на главата. Колко пушахме? 25. И 5 ли пушахме? Колко искате да играете? Е, нали по 20? 2 по 20, да. 2 по 20, да. Нека да са 2 по 20. Кажи си му, Дезон, той знае ли да ни карат големи. Е, типа. Аз не ми казах за това. Внимавай! Ване, какво правиш, Ване? На кой даваш тази топка? Кресяне, по 20 минути. Аз да правих да кажа от Деми. Деми, Идрис, браво! Пас! Ай, внимавай са! Хоше, не тискаш! Браво, ето хоше! Ай, ето се разправят само двамата! Само присъствието ти там ще ги панира, виж? По-напред, по-напред! Спокойно ми са ми жени! Чули са сме! Добре, не, внимавай тогава! Айде, Шенко, айде, пойми една топка, ти си е бълши! Ти си е бълши! Пойми се, звукаш! По-лесно, да, по-лесно! Айде, има ти един човек. Играй, Георги, напред, напред, Георги! Хоп! Браво, Алекс! Корнер, добре! Денис, айде! Стеф! Добре ли си? Който е Иван? Ай, Ники! Не се боли да вземат булката.
Чеко, министри дата там, това ще я центрира да е на кой ще я даде. Слушай, бе! Денис, силна! Ако можеш, естествено. Виж къде е седми номер. Бе, душ си, бе!